просто мълчат. Окей, пуснах. Добре. О, това ще е епик. Извинявай, те чувам, Били, трябва ми селърки. Добре, супер. Вярва се. Ще наколят. I'm here! Look! Овца! Ела бе! Яш го. Някой вземе едната. Добре, аз вече взех. Елате на барбекю. Елате на барбекю, Имаш, аз вече взех едната, нямам повече място. Трябва да вземете. Има ли жито някъде? Имаше вътре до вратата подпряно. Айде на барбекюто. Ама трябва ни бензин. Не. Не, трябва ни. Чай, дай да взема още една или две. Ето, То пак трябва да запалим, Ето хейбел. Ето дробно хейбел. Мерси. Бастарона, да. Сашо, еколокация. Да, ясно къде е Сашо. Тя го си. Сашо, едната спасим. Опа, тук има демон. Айде, умирай. Някой да вземе метките за Сашо. Обаче май още ханти. Нека да я намерим. Овца. Хайде, изпапкай малко. Кой няма? Изи клап. Да, на втория етаж имаш ли горило? Аз нямам, ама дай трябва да намерим метките за Сашо. Ето, той си го е отлайнал там на мапа. Ама медкит. Ей го ето. Опа, тя е малко тука, гайс. Отида към Атика, не върната. Това е Маровска, гайс. Пич, какво е това, бе? Това е Маровска. Това, което виждам. Саша малко няма медкит, брат. С мене си просто. Трябва да ме на медкит, стой така, стой жив, стой здрав. Виждам Рая, виждам. Чета помощ. Вярвам във вас, момчета. Нямам медкит, Йоко. Не, вярвам. Мазето има мечка. Мазет, тук рака има ли? Знаеш ли? Не знам, помощ. Оф! Къде е мазето? Саша, не знам дали ме чуваш, ама в мазето малко няма. В мазето малко... Браво. Ето тук има овца и жито, Ето, огън. Вземете ги. Вземете оптичката. Следваме я. Имботваме я. Бая. Ето тук. Аре. Сега дропвам хейбел. Аз имам да оставя моята. Да, тя се пробвам да сложим няколко наведнъж. Ицо, мод, брат, мютвам с тъпет. Тикток да ме реши чепичето малко. Оп. Фак, малко я дропнах. Някой ми жито. Аз имам. Дропни. Нямаш. И държи само по едно. Тя са бейтна, споко, тя са бейтна, сега съм. Айде, изи клап. Има тоганче. Димец идвай. Димец избяга, гайс. Така. Айде на барбекю. Не, какво, къде? Тук оставам бензин за по-късно. Моето остави избяга, Опа! Птичка. Ще не е бък. Да. Аз се чувам сега, тук някъде. Чекай, бе. Турих. То се фокусира върху друго. Брат, тя... Що са му хлясали те овце, бе?
Това, кое е огънче? Оставих едно пред това, пред алтара. Еба го. Айде. Дай, бе. Аз го взимам, аз го взимам. Мятайте, Ники, мятайте идвай, козата. дай. Тук съм. Тука се дай. Наливам. Някой да намери да остави тук пред алтара да има, докато наливам. Аз искам Иначе аз да последния път бях Опа, изи хляб. Последния път бях Бяхте, момчето си, да ме камон. Опа! Не! What the fuck? Къма мъки тая, бе? Гайс, това е малко ефтино направено, ама няма нищо. Гайс, аз съм овца. Да, е тук да сме. Help Аз нямам me. мети, аз нямам мети. Аз ще я взема след. Наред. Аз ще пия на вода. Ще пия една стена вода. Май, гайта. Ник, опитах се да хитна Хези, ама виждаш сегашната ми ситуация в какво стане. Сега, внимай, точно го преди, един годин преди да си го буквално. Беше и тук точно пред тебе сега. Ама виж как се движа като... Опа! Грасия супер сел! Майка! Мучо грасия амиго. А къде е Сашо? Еста Не bien. знам. Его, Сашо. Тега. Така, нека намерим овцички. Това май е по-страшно. Май. Опа! Ой, Тя малко много не е без да you have light. Ай през мазата. Дайте. Рън, типа рън. Ники, що ти е толкова плосък гъза? Имаше две овци долу, някой си не кейбъл. Оп, взимам. Аз имам кейбел в мене. Я взех още един. Оп, маци. Аз ще взема тая, Окей, ще вземи, аз ще намеря някой друг. Оп, Имаш още една мъщитера? ето. Тя май върви към моето. Ай, Яшо е! Оф, да ме разчипа. Взимайте я. Аз взех едно. Айде на дюнерчето! Айде на... Ами някой намери, ние всичките ще ги оставим. Опа! Как го дропвам? Съсе. Я правя също няколко, можеш ли? Не, мой с Аро. Опа! Приятелче! Ха-ха-ха! Аз съм гузяш. Айде, дюнерче! Ще седна един метки. Опа! Обещавам. О, шитингс! Бягайте! Опа, някого изфасоха. Споко, тук някак имаше медкит. Ключова дума имаше. Къде беше, бе? Сега го видяха, бе. Сега, ето тук някак имаше медкит. Ето. Ям. Носа. Ти имаш, окей, супер. Яте да ни... Аз ще го дропна на алтара. Сега. Това днеска ще е много лош ден. Да ме изяде някой да ми... Това ще е най-корни ще е. Опа! Ивеца. Така, да намерим някакво огънче или нещо. Огньовче. Не си ким. На втория етап съм втория, бе. Добре, бейсмента вече е клиар. Ама, ти беца, нали уж имал, бе? На бара огънче. Да взема някоя овца, докато съм вътре.
Защото тя жито. Оп. Не, това е такова, това умира. Добре, това звучи малко по-безсмъртно. Опа, изи кляп. Бягай с всичко все. Гайс, носим. Зад нас. Бягайте. Нося две огънчета за алтара да оставим. Ай, миш, за? Саше, това е алтара да съмънеш каламитас, брат. О, храни. Ама не Дай, влизам. дай. Айде на дюнера! Айде да бягам, дай. Лошо там. О, шидинц. Гайс, аз викам да я вървим малко по-леко и тактично. Сложи да ми по-леко и тактично. Какво е, че това е човек? Питайцо. Опа! Ха-ха-ха, я ще чепа. Мене мога да. Колко са тя, майна? Страх ма е. Монка да. Мечка страха с рах. Фул спринт. Опа, няма спринт. No. Не. Дебили не драйв персонаж. Не мили, не драги. Опа! Мац, овци! Айде! Айде, дюнерче! Сяда Никсо. Не, Ники! Енрике! Honorable. А, не, вънър... Найс. Ела, бе! Някой не памни Никито. Вон. Ники наддавашва. Добре! Аз малко ротейтвам леко и тактично. Отивам да сложа за дюнера и сядам. What a great day to be alive. Опа! Защо света? Кой умра? Никой не е умрял. Опа, съдкаци. Ехо, има ли някой? Име? Опа! Ники! Добре, че на Ники газа е по-вкусен. Ники е колокация. Ясно. Има огънче. Къде? Ама не трябва медкит. Оп, медкит. Добре, Саше, къде си? Оф, Ники, ела само през вратата, ела само. Натика е изума. Ела. Гайс, мен си ме хареса. Окей. Вземам огънче, вземам от тук огънче. Аз намерих него, свърих някаква носа, има батерия там. А батериите са за фенерчето. Опа, това не ми харесва как звучи. Тя е горе. Тя е горе. И почвам да бегам, бате! Бегай му. Почва да бегаш, ама. Ама няма да свърша. Силни ме. Лошо. Много смешно, цяла мамата. Гай, сега ще си играй с мен.
Къде дойда? О, виждам меткито е! А не, виждам някакви айтеми. Имам само едботче, ама лекичко. Окей. Ехо, някой. Ехо. Тук рака има метки той май. Ехо, къде съм аз имам медкит? Ало, да, чувам те, при мен има медкит. Не ме виждаш през стената. На първия етаж съм. Елате. Къде сте? Точно долу на бейсмента. Ето ме, вие сте, аз съм зад този прозорец. Бързо, идвайте. Да, аз съм. Аз съм точно този прозорец. Бързо влизайте, тук има медкит при мене. Бързо ще умра. Бързо. Еко локация, бързо. Точно съм където е тази светлина, бързо. Ама някой дойде. Аз съм тук от външната страна. Ама от вътрешната ме ревагниш. Тук имаше медкит. Окей, бастър лана дъма. Отвънка има метки, където има се умря. Окей, тук има един. Ще го поставя отвънка. Тя да взема ела. Айде, ме седете. Аз съм. Димец, тук съм. Димец. Само не бой се, тук съм. Димец, само не бой се. Малко изглежда се едно го тъж, обаче няма нищо. Нямам батерия. Така, найс. Какво ми се случи, бе? Абе, то не умря ли, бе? Взимам бензин. Имаш ли това медкит? Няма. Опа. Оп, тук има, обаче има крана. Край мъртва. Окей. Нямам батерия, някой го бие това. И аз намерих, ама тук има двама дете. Трябва да ги чукна? Изи? Идвам, който е мъртъв. Нямам медкит. Добре, ревам. Аз ще дропна един медкит на алтара, да знаете. Тям на алтара. Опа, тя малко е тука. Бягайте за живота си. Не да там, теча по тука. Аз бих почнал да бегам. Аз се стъпвам, не? Бягайте при алтара. Айде, върти му в кръч, пушне. Да, айде алтар. Ще остава един медкит. Ма не алтара, бе, там ще е много прецакано, бе. Привана. Другарката тука ли е? Не, продължал се. Бе, ако дойде някакви... Окей, чукаме един медкит тук да има. Трябва да търсим козички. Само две останаха. Три. Три ли? Оле. На, 300. Насънка. Има мастер бедрум, Дайте ако е мастер бедрум тук. Сигурно ще са там заключен в една клетка, според мене. Няма, има две клетки са. Сам. Не обръщам докато не я видя. Къде ще е мастер бедрум? Опа!
Благодаря, който ме спаси. Помагам, помагам. Бягай, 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 бягай. Кай, още един медкит намерих. Работите за мене. Тауър на пана ли някой? Майне. Опа! Кыш. Аз това да дойш. Къде е сатана? Ей, тук беше точно земята, ей тук беше. Тя дойде и ние лайкна с него. Имаме два медкита тук. На газа. Ама пак не намерихме козички, дай да търсим козички. Правим огънче. Имаме две огънчета. Пардон, съм! Аз съм първи. Десет тук батерия, искам виж батерия. Има батерия тук виж. Батерия. Ще я взема. Какво използваме? А, Аз знам огънче с мене. има две огънчета на алтара, ще остави това на алтара. Батерията. Да, батерия се използва да менеш това. Да. Добре, имаме предостатъчно огънчета. Три козички, три огънчета. Как това ще най-пустя до нея някога. Опа! Ами, аз в тази ситуация не знам какво се чакаше да направя. Бягайте зад нея. Жертва отгод бъста бързо. Guys, пише ми, when Anna's eyes are red, UV light will not work. Ясно. Идвам към алтара или някъде. Ама тя е точно... Идвам алтар, идвам. Оп. Тя е малко по-нататък, спокойно. Тя си е супер смел. Оп, мече. Аз бих бягал, не знам трудности. Ръни. Къде е? Оф, къде са те овце, бе, влизаме, разбивам, не ме интересува, бе. Интересува ме. Май. Примикването много не ми харесва. Пик. Да ви Да, аз не знам какво става там. Зад но нас. не почек. Не ме таче бяха. Аз бих пушкал. Бягай. Като стана черни очите, не дейте на святката, не дейте. Опа, някого се осоваха. Метите прави, демонете тук. Метите прави. Има 3 метките на алтара. Опа, изкарате тема кола. Медките. Димец, ело. Да, плодя, тук. Какво? Да, плодя и гони. Защо да те? Диме, ще така. Да, аз нямам екип. Аз имам едно хейбелче заедно с мене. Аз къде го дроп офна. Отивам до алтара.
за медкит. Има медкито на алтара, има медкито на алтара. Даже бягай надолу към алтарите. Тя върви зад Сашо, тя върви зад Сашо. Окей. Тя върви зад Сашо, тя върви зад Сашо. Еми окей, ти уребавам, я ще остана това. Сашо дай пред модето. Опа! Бягай, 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 бягай! Стока, стига, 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 стига. Fuck off, nigger. Баси тъпа тая игра. Гайс, малко за една майка ми. Дай отиваме за димеца. Аз такова да с крит се затърпи, тя е тъпа. Оп, чакайте, няма. Къде си бе? Къде си, Саши? Няма, босо. Тръгваме на това. Гледахме. Ало, гайс, а не, аз не се чувах от записването до мен, че говорих с майка. Опа, другар. Опа. Какво се случва, бе? Ники, нямам светлина, не мога да пратя. Няма нищо. Има идва още един. Идва още един. Нямам и медкит, нямам, нищо нямам. Не станам. Нямам още един медкит, гайс. Бързо, бързо. Ще гледам, ще Ама има така, има такъв. Ядем. А обаче за такава май. Ама гайс, дайте, имаме по-малко медкитове. Дайте да намерим тези миризливи овце и да си правим дюнера. Имаше една позиция не отпред, ама да знам къде да реше там. Добре, дай да намерим. Да се направим. Редове са всеки свети с Венера по равно. Окей, супер. Такава медкитче. Метки и там глед. Не знам дали скоро ще става. Еме, ако не, ще търсим някъде наблизо. Не. Да, търсим фуклер. Ей!
Ме. Оп! Айде за дюнера. Айде. Точи. Дюнерче. Ако трябва да дойде просто да спами, бягаме. И между другото, скрити са в тъпли. Окей, това е actually много добър тип. Редовно се всеки да свети с фенерчето поведнъж. Да не е наравно това, батерията. Идва! Сега са червени ръчите, това не работи. When my turn run red. Еми аз наливам, гайс. Да свършва по-бързо. Имам медкит. Добре, възможно е медкитът да са безкрайни, защото виждам на места, където преди не е имало. Те, че май се разпълват. Ами супер, тогава може да се умираме колкото си искаме. Качва се на третия етаж, Бастър. Качва се на третия етаж, май. Някой да я гледа с UV Light. Тя е на третия етаж. Добре, май не сме ходили на втория етаж. На втория етаж усещам, че има някакви косички. Те сме заебали. Тук няма. Опа! Тук е! Аз ми чепа. Ти мамата. This is rated M for mature. It is for mature audiences only. В клетката тераса на врага е. Негър на хоризонта, усещам ли? Оп! Help me! I am helpless little girl. I need healing. Играта се супер все. Дайте да намерим последните две миризливи овце. Не знам къде. Тук бяхме. Сега няма да бягаме дори и да я чуем. Трябва да намерим те овце. Задължително. Кози да е. Насам. Къде? Оп, изруче. Това не беше отрано, беше. Тук е мастер бедрума, Оп! Коза. Някой ли такова, някой ме... супер. Оп, айде за дюнера! Знаеш какво се мога? Огън, че имаме там, няма смисъл. Ама аз нямам нищо, ще няма смисъл. Айме добре. Добре, фастер рега. Тук има още едно. Да се. Ами аз бих бягал. Някой го набраха на мармалата. Не! Гайс. Мале, някой го забах там много тежко. Идвам. Никто да е. Той май малко върса софа. Май сме следващи. Удържаме колкото мога. Чакай, имаме ли метки тука? Има ли? Фак, няма. Трябва да намерим. Чакай, ще взема жито. Имаш ли ключ в мастер бедрума? Да. Взели го? За къде? Да. За къде? За мастер бедрум.
Опа! Adam geç. Araya bakma. Саша, не знам дали сме само ние, не знам кой е жив at that point. Димец, къде е? Дай ми инфо, дай ми инфо. Димец, Димец. Димец, при тебе ли? Само това ще кажа. При мен е последната коза, дай. Супер! Чай, да ги рванем или направо да я дадем? Окей. Thank you, моми. Чепа майка. Оле! Не. Окей. Мисля, че съм пърманентната. Саше... Не знам дали си позволява да използвам Discord да каже, че натрупваме такова за мъчо. Ехо! Ето кама... там маметките натрупваме. Окей. Кой си ти? Димец, окей. Кой трябва да вземем? Опа! Да, явно има фейворитс. Та стрелица направи хези, брат. Так бухнаха рога, да тебе майката. Шидингс. Гайс, тича за някой, не знам дали ме чувате, обаче тръгна да тича. Ехо. Камо не върбари царичката, яко пари, моля ви се някой. Ехо, кой е мъртъв? Окей, супер. Би трябвало да спечелим. Димец май трябва коша. Bye. Shitings. Чайте сега, къде е козата? Къде е козата? Найс! Айде, Дюнер! Айде, ще ядем, Дюнер! Направих го. Айде, ще ядем, Дюнер! Браво, Ники, ти си го твърча. Ти си измата, ти си ходжата, правим. Гайс, Айде бе! Браво, Ники! Ники, гордем се с теб, машина. Абе, не ми пука, бе. Яш ми чепа. Много смешно, яш ми кура. това е сик гейм.
представяш моя. I'm a shoot you like a hunter because I'm a shoot you like a deer because the Много тежко почнах за Никито, брат, с шибаняк, ебел. Дай значи Еволата как го дропна. Еволата. Evo. Чакай, че вам почна да Човек, аз отивам и мятам го обръщам, дали виждам тази стрима с зяпа точно директно на фейс. Ако бях 3 секунди по-бавен човек. Аз ви ревайвнах, аз ви намерих козата. Това са право. Да, намерих тъпка ебел, обаче, защото там не беше изпуснал. Unlock на карта. Cultist. Cultist. Reshow token. Значи cultist, Саше. Отиваме да го бием. Аз съм survivor. Аз съм Slayer. Аз съм Slayer. И Savior. Kings. Аз с Никито сме Сейвиор. Аз не съм дефендър, аз съм дефендър. Аз съм дефендър един път. Slayer, most enemies banished. Как съм убил 20? Гайс, кажете нещо за аутро. Ей, довиждане хора, ако искате да видите още видео как ни убиват, цъкнете камбанката и лайкнете видеото на 2 милиона лайка, ще има втора част. Айде, довиждане! Довиждане! Умирам. Довиждане.